Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си изпалите Fortnite. Аз я имам, си изпалих от Happy Mod. Ето това е Happy Mod. Трябва да си го изпалите от това приложение. И си го изваляте Happy Mod, пишете. Вижте сега, ми се изтегли и вижте сега. Влизаме. Така, натискаме да. И сега ще трябва да се регистрираме. Смисъл от какво ще играем. От Epic Games, например. Пишем така, парола. Бате, стига де! Защо ми дава? Това е интересно, защо ми дава. И аз знам защо, защото просто ми дава. Добре, не ми дава сега да играем в Fortnite, боевен. Добре. Да ви пък ще ги взема. SL Pin C M U Court 2 D L Y K Z. Не, така е. Абели. M J K C. Vai trazer Fortnite. I live Fortnite. Добре, хора, това ще бъде клипчето от този период, но ви е харесал и няма да снимаме. На Fortnite, вижте, какво си свалих преди малко от Happy Mod. Това е истинска игра, а в Google имаше такава платена, обаче аз си свалих безплатна и е истинска. Poppy Playtime, свалете си от това Happy Mod. И това беше от мен. Вижте само какви трябва да са. Само трябва да си направя какъв... това е така. Добре, това беше от мен и чао!